Два факта, които всички българи в чужбина трябва да знаят. Факт номер едно. Знаете ли, че пасавана служи само за предвижване директно до дестинацията, която отиваме? Фактически България. И има супер голяма вероятност авиолинии като Визиер и Ryanair да откажат полети, ако вие случайно пътувате някъде другаде от вашата дестинация. И това крайната цел не е България. Новина за всички българи отново. Знаете ли, че дългоочакваният паспорт с валидност 10 години вече е наличен? Струва само 58 евро. Тъй, че всички, които ще си вадят паспорти наскоро, 4 евро е разликата между 5 годишния и 10 годишния. Убедете се, че вземате този с 10 години валидност, за да няма нужда да си го сменете след 5 години отново. Сега най-вероятно ще има много въпроси за пасавана. Ако искате да знаете още подробности за пасавана, пишете долу в коментарите и ще ви направя друго видео. Благодаря ви отново, че изгледахте видеото. Живи и здрави до другия път!